već imam rabota. Pa ako rabotata čeka na tebe, i ti čekaš na rabotata, pa će se srećniti tu ko krčma dave. Stoj tu ga! Ох, добре, че ме найдох. Абе, да сте ми видели магарето, бе. Едно такова със синджира, бе, затрих си магарето, бе. Магаре ли? Да. Ма истинско. Такова като тебе ли, бе, кърчо? Абе, на муско като мене, ама на къл като вас. Абе, зарежи го той смръдливо магаре, бе. Ела се почерпиш с нас, бе. Абе, ще дойде, ама жена ми ще ме оттепа после. Абе, ще те оттепа. Не бувай се, бе. Тя и моята Митровица ще ме оттепа, ама що от той? Айде, здраве! Айде! Абе, бате Митре, а като те бие твоята Митровица, ти що правиш? Ко да правя? Рива? О, твоята женарна, значи, че ти дава да ревиш. Моята, кога ме бие, не дава да кръкна. Си вика, научи, научи! И удра с мъжите, дито завърне. Ето защо с женарята трябва да се държим като с кучета. Как? И ние да ги млатим. Не бе, да искаме от тях да са ни верни, като кучета. Чубал се наручах, Гунчо. Ох! Ко да правиме, Гунчо?
Абе, аз са виж колко си нескопосан. Що да си пасута, бре? Е, без да искам малалки, айди сега, да не се караме. А, без такива. Аз вече се настроих. Добре, не. Ще се караме. Ама, дай първо да се сдобрим. Оти е най-мъчно. А па, после може и да се скараме. Оти е най-лесно. Нищо. Нищо да се сдобряваме. Арно, ще се караме. Аз сакам да знам, що нямам една кошуля и аз да се премена, да излеза на Мегдана. И аз като хората. А, че то и аз нямам, бе. Гунчо. Ам немаш, защото си най-мързеливата жена от село. Другите, как работят? Леле, леле, Гунчо! Абе ти, що си толкова сглупав, бре? Аз кога да имам време да тъча платното, да го беля, че и да шия кошули? Кой ден да работя? Кой ден? Не зная. Като започнеш от понеделник и свършиш с неделя, всичките дни са неработни. Как неработни, ма? Я виж другите жени. Всички работят. От сутрин до вечер. От понеделник до неделя. Неработни били. Като са прости другите жени, нека си работят. Слушай сега каква е работата. Понеделник, разтурен понеделник. После неделник. Не се работи. Вторник. По вторник. Пак не се работи. Среда. Се не седа. Камо ли да преда. Четвъртък. Не свъртък. Тя котката не се свърта оназе. Камо ли азе. Петък. Разпети петък. Грехота е да се работи. Събота. Събота се ходи на баня. Неделя. Неделя не се работи. Зер грехота е. Седи се само на портите. Е, а сега, а сега кажи ми, кога да работя, зер нямам един празен ден. Кога да ги ушия тези кошули? Завистник, ще пукнеш от завист, че ние сме млади? Нема да пукна. От завист се не мре.
Инак да бех ритнал камбаната барем 100 пъти. Леле, колко по-дълго живееш, толкова по-дълго те държат отговорен, дека си жив. Добре, дядка, кажи сега, за какво живееш? И как за какво? Ей, тъй, да видя какво ще стане. Е, добре, не. Пушиш ли? Не. А пиеш ли? Не. Да по жени ходиш ли? Не. Е, че за какво живееш тогава, богат? Дом, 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 дом. Ерген деда, червен деда, е така, па така, накривил е калпачето, е така, па така. Ерген деда, червен деда, е така, па така, накривил е калпачето, е така, па така. Е така, дум, така, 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 па така, накривил е калпачето, е така, па така. Чергите. Ам че после? После прах. Ам че после? После мятах прането. Ам след прането? След прането готвих манджа. Леле, че кога спа бе човек? Кога? Спах, когато се жених. Ам че и мало глава да пати, случило се. Аз пък цяла нощ говоря на сън. Че това по-що добре. Ам, щото жената не ми дава да говоря денем. Мисли, че я слушам. Да, бе! Я, здраве! То, явно само дедо Божий иска да сме щастливи. Затова не е направил винцето! Жени казвате. Е, те затова ние с моята се разтурихме. Защо се разтурихте, бе, Гьоре? Щото она разбра, че съм пиеница. А, че как разбра? Щото веднъж се пребрах трезвен. Ядец. И от тога страдам още повече от безсъние. И какво вземаш за безсънието? Ами вземам по няколко чашки
каквото е дал дедо Божи. Как е? Има ли подобрение? Абе, нема, ама барем ми е веселичко. Айде на здраве! Аз съм разумял едно. Кога един мъж се кара с жена си, трябва винаги последната дума да оставя на нея. Е, че как? Това защо? Щото каквото и после да каже мъжа Кърчо, то ще бъде употребено за нов скандал. И аз се знам едно. Кога една жена не е на кеф, това не значи, че она има проблем. Значи, че мъже има проблем. Леко стъпяй до не, леко стъпяй, да не праши до небели поли. Леко стъпяй до не, леко стъпяй, да не праши до небели поли. Да не праши до небели поли, да не праши до не жълти чекли. Да не праши до небели поли, да не праши до не жълти чекли. Матя до нече те види, на мене кадо нече се кара. Стара матя до нече те види, на мене кадо нече се кара. За новите до небели поли, за новите до не жълти чехли. За новите до небели поли, за новите до не жълти чехли. Земи мене до неземи джанам, че и я сам до небе свирджия. Земи мене до неземи джанам, че и я сам до небе свирджия. Че и я сам до небе свирджия, че и я сам до не тупанджия. Че и я сам до небе свирджия, че и я сам до не тупанджия. Мене са до не дарували, една риза до не копринена. И мене са до не дарували, една риза до не копринена. Лев ти давам до не да я переш, три ти давам до не да я збереш. Лев ти давам до не да я переш, три ти давам до не да я збереш. Айде на зелето, орехи, лучет, чесън, който разбира тука се спира. Насам, народе! Насам! Добър ден! Добър ден! Как даваш зелето? Ами, големите зелки с две ръце. Малките зелки с една ръка. Айде, народе, насам, народе, зеле, орехи, лучец, който разбира тука се спира, насам, народе. Чичо, дойде ли сиренето? Душко, то само не върви, докара го. Така де, а какво е? И как какво? Бело. Знам дека е бело, питам от що е. И по от що е? От млеко е. Оти, ако не е от млеко, а от песък, я че го ям ли? Айде, народе! Насам, народе! Зеле, яйца, орехи,
Който разбира тука се спира. Добър ден. Добър. Дайте ми 5 яйца, но да бъдат от черна кокошка. Е, ако ги познаваш, вземи си. Чакай, ма! Ти вземаш най-едрите! Па ти, нали ми рече, сама да се ги изберам. Рече на дума, фърлен камък. Децата знаят, че куковицата живее от часовника. Абе, какви са тия жени, бе? Ти ги щипеш, то ти се смея на среща. Мале мене, некой кума щипне, главата му ще клъцне. Не дей да кълцаш на никого главата. Що? Сочата затворят, за туй. Закони има. Да, бе. Закони. Какво е законно? Законно е тесна врата у широко поле. Само улавите минават през нея. Улавите, ама и гяволите. Ние в нашата махала сме най-гяволите от цялото село. Нали е речено, сиромах човек, жив дявол. Абе, никакви дяволи не сте. У нашата махала децата са дяволи, колко вас. Па дяволи са, нали всичките врата и са от нашата махала. Ще го отебам това. Чакай, не мога го тепаш. Седи мирен. Айде на здраве. Стига сте врещели, бре. От вас главата ме заболя. Чулна е накрая!
А поотри жема! Ще я подходя, тя само ще подскочи.